Добър вечер, уважаеми зрители от Пловдивския квартал Коматево. От тук ще започне седмия кръг в ФБТ Лига. Ботев, Пловдив и Черноморе ще излязат един срещу друг след броени минути под ръководството на Станислав Тодоров да дадат началото на този кръг. Един матч, който спокойно можем да кажем, че е едно от големите съперничества в българския футбол. Два отбора с много традиции, които днес ще могат да се изправят един срещу друг. Ботев Пловдив в търсенето на първа победа от началото на сезона. Едва ли някои от феновете тук на Коматево, а и всички онези, които нямат възможност да наблюдават срещата на живо и стискат палци за канатчетата пред екраните, се очаквали, че след 6 кръга Ботев Пловдив няма да има все още победа в ФБТ Лига. От своя страна Черноморе в доста по-добра форма. Това обаче не пречи днес да видим първите спечелени 3 точки за Ботев Пловдив от началото на сезона. Излизат и двата отбора. След съдийската бригада Станислав Тодоров от Шумен, Мартин Димитров, Светослав Стойчев и Мустафа Шевкет. Четвърти арбитър ще бъде Георги Кинчев. А за ВАР ще се грижат Георги Кинчев и Георги Дойнов. Мустафа Шевкет е четвърти съдия. Моля да ме извините. Хубава атмосфера на стадиона в Коматево. Всички предпоставки да наблюдаваме един интересен матч между два отбора, които излизат с идеята да спечелят трите точки в днешната среща. Никаква друга алтернатива, като че ли няма за отбора на Ботев Пловдив. Ето кои 11 ще се опитат да направят това нещо. Георги Аргилашки застава на вратата, Роберто Пунчец, Самуел Супраен и Виктор Генев са тримата в защита. Рой Херман, Редара Бей, Дилан Мертенс и Мохамед Брахими, а пред тях ще действат Елвис Мано, Емануел Токо и Антуан Барлан. 3-4-3 за канарчетата. А Тодор Неделев по традиция изживява всяка една секунда с своите съотборници. Все още не може Тодор Неделев да тренира с Ботев Пловдив заради неприятната катастрофа, която той и националния отбор преживяха. Радващото е, че Тодор Неделев е във все по-добро състояние. Не пропуска той тренировки в фитнеса, така че не продължаваме да стискаме палци. Неделев, колкото се може по-бързо да ни радва отново с огромните си качества, с екипа на Ботев Пловдив и разбира се с този на националния отбор. Капитаните Васил Панайотов и Виктор Генев и двамата бивши футболисти на Левски, сега един срещу друг, в този момент определят кой ще започне първи от центъра и разбира се къде ще бъдат разположени двата отбора. А в този момент една от живите легенди на Ботев Пловдив получава почет, традиция на Ботев, която продължава да спазва. Георги Попов Тумби. Получава фанелка на Ботев Пловдив. Един от най-успешните футболисти носи екипа на Ботев Пловдив. Един от най-бързите футболисти в историята на народния футбол е Георги Попов. Родения през 1944 година футболист. Започва кариерата си с екипа на Ботев Пловдив. През 61-та година играе за канарчетата до 75-та. Впечатляващото за него е, че като играч е можел да пробяга 100 метра за впечатляващите 11 секунди. Нещо, което е наистина много-много забележително. Записва 308 шампионатни мача, в които отбелязва 83 гола. В евротурнирите за Ботев има 12 изиграни срещи с 3 попадения. Носил екипа на националния отбор и взема участие на световното първенство в Мексико. Ето и състава на Черноморе, който Илиян Илиев е избрал да противопостави на Ботев. Иван Гилгеров е на вратата, Виктор Попов, Петър Босанчич, Роси Стефанов. Изненадата в състава на моряците. Мартин Дичев застава на левия бек. Матеос Клементе, Васил Панайотов, Меди Кета, Мимито Бияи, Закария Бенша и Евгений Сердюк. Това са останалите футболисти на зелено-белите, които започват от първата минута. Един
двамата вратари. Със сигурност Георги Аргилашки се радва отново да бъде под рамката за Ботев Пловдив в начало на срещата. Да се надяваме, че ще видим като по традиция хубав и интересен матч между отборите на Ботев Пловдив и Черноморе. Моряците първи владеха топката, бързо обаче я загубиха. И Емануел Токо сега владее. Добра комбинация с Редарабе и след това обаче Захария Бенша се намеси и веднага отправя топка към Евгений Сердюк, големия герой за моряците, както през миналия сезон, така и от началото на този. Украинеца не спира да впечатлява и не спира да засилва интереса към себе си. Защо не дори до края на трансферния прозорец да видим Евгений Сердюк с екипа на някой друг отбор. Не бяха до край отречени слуховете, които пращаха Евгений Сердюк преди около седмица в германски отбор. И така че предстои да видим, до 31 август има време дали Черноморе ще успее да трансферира още един от своите футболисти. Росен Стефанов, 20 годишният централен защитник, започва като титуляр за моряците. А Желко Копич, когото виждате на вашите екрани, пък бе много-много близо до това да изведе Ботев Пловдив до първа победа в миналия кръг, като гост на Берое, в със сигурно специален матч за всички ботевисти. В крайна сметка това обаче не се случи, след като канарчетата допуснаха изравнителен гол в последните минути на мача. Ето го Илиян Илиев, който успява да изведе отново Черноморе до много, много добра позиция. Разбира се, само след 6 изиграни мача в ФБ Лига. Черноморе обаче има 13 точки, само с една по-малко от лидера ЦСКА 1948. Всъщност 12 точки. 13 ще бъдат, ако Черноморе успее днес да вземе точка. Първа възможност за на Ботев Пловдив да прати топката в наказателното поле на Черноморе. Ето го и центрирането там. Футболист на моряците игра с топката. Росен Стефанов бе това. Младия централен защитник. Ето го на вашите екрани. Той заменя Живко Атанасов, който е получил мускулна травма и в крайна сметка е аут от днешната среща. Първи корнер в матча. Ще бъде много любопитно дали канарчетата ще успеят да упражнят някакъв домакински натиск. Рикошет от тялото на Васил Панайотов и отново ъгъл в удар. Само Супреев вдигна, може би инстинктивно, ръката си, искаше едва ли не дуспа, че Васил Панайотов е играл непозволено с ръка. Кратка лекция от Станислав Тодоров за това какво могат и какво не футболистите на двата отбора в наказателното поле. Ето го центрирането в наказателното поле. Топката е изчистена от гол линията. Първо опасно положение след кратко разбъркване на Закария Бенша. Успя да се намеси решително. Подаване обаче отново в близост до наказателното поле на Черноморе. Емануел Токо връща малко назад към Рой Херман. Сега отново топката отива надясно към Токо. Прекалено дълго обаче. И аут, малко спокойствие след напрегнатите около 2 минути от началото на тази среща. Ето тук се получи това кратко разбъркване. Не бе кой знае колко разчетено това излизане на Иван Дюгеров. Въпреки това решителна намеса на Закария Бенша. Ако не беше той, можеше да видим и първия гол в тази среща. Още в третата минута. Нарушение на Дилан Мартинс. Не бе посрещнато с особено одобрение от феновете на Ботев Пловдив. Ето тук Станислав Тодоров прецени, че футболиста на Ботев Пловдив е играл опасно в това единоборство с Матеус Клементе. Дълга топка към
Елвис Ману. Той обаче нямаше как да се пребори за нея. А сега в половината на Ботев Плодив, традиционно дълго подаване към Евгений Сердюк. Сега той получава топката от Мимито Бидияи. Решава да играе сам за сега Евгений Сердюк. Връща към Диджев, той още по-назад, към Росен Стефанов. Може би ще му трябва малко време на Стефанов да се оттърси от първоначалния шок, който най-вероятно изпитва един 20 годишен футболист, който може би на пожар трябва да се появява в игра след контузията на Живко Атанасов. През този сезон Росен Стефанов все още не бе играл до този момент, така че първи минути за него с екипа на Черно море. Един мач за него и през изминалия шампионат. Добра игра на Диван Мартинс. Отново бивши футболист на Царско село. С дълго подаване на търси Рой Херман. Като стига до футболиста на Ботев. Мимито Бияи се опитва да му противодейства. Принуди го да върне малко топката назад. Току, още по-назад към Супраен. Редар Абей. Добре видя Мохамед Брахими. Отляво той решава да играе сам. Отлична игра именно на Росен Стефанов. Опитва се да бъде на всяко едно място в защитата на Черно море. Въпреки че стана въпрос, че това е първият му матч, не се крие от топката. Адрои изглежда много-много мотивиран да се доказва, когато е получил своя шанс. Няма нарушение срещу Редар Абей. Ето отново това е единоборство. Прецени Станислав Тодоров, че Виктор Попов е играл чисто в тази ситуация. Малка група фенове на Черно море, но много отдадена традиционно на китката на моряците. Интересно сега решение на Рой Херман да играе сам, подава в наказателно поле. Ще има ли удар? Да! Гол 1-0! Антуан Баруан отново вкарва за Ботев Пловдив в 8-та минута. Централният нападател, след като се разписа срещу Берой в миналия кръг, сега отново зарадва на феновете на канарчетата, които отново ще скандират само след броени секунди неговото име. И живя своя труден момент Антуан Баруан в последния един месец. Дори неговото име бе спрягано като човек, който нарушава атмосферата в отбора на Ботев. Няма засада. Ето тук възползва се от това добро подаване, което получи от Елвис Ману. И Антуан Баруан без никакво забавяне прати топката в мрежата на Иван Дюгеров. Имаше лоша късмет Росен Стефанов да се подхлъзне при тази ситуация. Може би това е изигра решителна роля за това дали той покрива засадата или не, но определено Антуан Баруан бе в чиста позиция. Това попадение ще остане. Ето го и потвърждението. Черно море отново започва от центъра. Антуан Баруан в 8-та минута дава аванс на Ботев Пловдив. Командата за Ботев. Номер 11. Антуан! Винаги става много шумно на Коматево, когато в
Феновете скандират името на своя голмайстор, който и да е той. Последният матч между двата тима също бе спечелен от канарчетата с 1-0. Тогава Мохамед Брахими вкара и единственото си до момента попадение с екипа на Ботев Пловдив. Тази победа бе една от малкото, трябва да кажем, за Ботев в последните срещи между двата отбора. Черно море преди това бе наделявал на няколко пъти с по 2-0. Равенство 1-1 има между двата тима назад в времето. Известни проблеми за защитник на Ботев Пловдив и това принуждава Херман да изкара топката извън игра. Вероятно ще видим и медицинския екип на канарчетата. Самуил Супраен е човек, който продължава да лежи на тревата. Цели трима негови съотборници с вратаря четирима отидоха да проверят какво се случва с централния защитник и чак сега медицински екип получи разрешение да влезе на терена. Имаха нужда от малко радост феновете на канарчетата. Определено те се надяваха на малко по-успешен старт на сезона. До този момент едно равенство срещу Берое. Това наложи и треньорската смяна, идването на Желко Копич. А именно след недоволството страна на Азрудин Валентич към Антуан Баруан, той бе казал, че централният нападател нарушава атмосферата в отбора, не е достатъчно отдаден на своя тим и дори го бе извадил от групата за един матч. Тези две попадения, които вкарва Баруан обаче, определено показва, че той се чувства много добре под ръководството на Желко Копич. Получава необходимото доверие на специалиста. Джентълменско връщане на топката и Георги Аргилашки ще поднови играта с удар от вратата. Черноморе стигна до изненадващо труден успех срещу Пирин в миналия кръг. Тогава моряците направиха много сериозни пропуски, особено през първото полувреме. Но въпреки това успяха да спечелят трите точки. Подаване към Виктор Попов. Няма нарушение срещу десния бек на моряците. Не се получи идеята за бързо разиграване на топката. И отново Ботев ще изпълнява тъч. Чиста игра, Васил Панайотов владее към Виктор Попов. Подаване към Меди Кета. Но отново дефанзивната линия на Ботев Пловдив действа много добре. И пак Роберто Пунчиц. Всъщност това бе Рой Херман. А Пунчиц чака на върната топка назад. Евгений Сердюк обаче дебне. И това накара Рой Херман да не връща назад, а по-скоро да търси подаване в центъра. Още една възможност. Елвис Ману ще опита ли удар. Ману не решава да подава към Баруан. Баруан гласи си топката на левия крак. Отказа се да шутира. Топка дясно за Рой Херман.
центриране в наказателното поле. Дюгеров боксира, предпочете да играе по-скоро на сигурно, прецени, че топката е рискова директно да бъде уловена. Ето и графиката от ВАР, която ни показва чистата позиция, в която се намираше Антуан Барлан при своето попадение. Пунчец ще хвърля. Херман освобождава се много добре от Дичев. Центрирането му обаче е прекалено дълго. Виктор Генев все пак успява да достигне до топката. Редара бе чака подаване. Добре бе наведен от Виктор Генев. Първото докосване на полузащитника на Ботев обаче бе малко по-тежко, отколкото трябваше. И оттам започнаха проблемите за канарчетата в организацията на тази атака. Търза Черно море. Сигурност в състава на Ботев. Липсва Пако на те, който е контузен. Същото можем да кажем в лагера на моряците за Даниел Димов и Цветомир Панов, който пък няма да може да се изправи срещу бивши си отбор в днешния ден. Добра игра на Редара Бей и Мохамед Брахими. Египтяни на сега получава топката. Коварно центриране и отново не особено уверен Иван Дюгеров. За негово щастие зад гърба му нямаше футболист на Ботев. Мито Бияри. Разтегля играта надясно към Виктор Попов. Васил Панайотов. След попадението на Ботев, Васил Панайотов се върна, може би една идея по-назад, в сърцето на полузащитата на Черно море. Размени мястото си с Мимито Бия и Васил Панайотов обаче е опитен футболист, който бързо може да се ориентира къде най-добре да застане. Разбира се, последната дума за това има и Илиян Илиев. Нова възможност. Матеос Клементе опита пробив от дясно. И пак защитата на Ботев се справи. Няма нарушение срещу Антуан Барлан. Топка за Мадикета. Индивидуални действията в футболиста на Черно море. Сега върна назад към Мартин Дичев. И Мито Бияи. Попов. Виктор Попов получава, влиза в наказателно от плей, спира се добре, възможно за Черно море, един на един. Закария Бенша праща топката в мрежата на Ботев Пловдив и моряците изравняват резултата в 19-та минута. Атака на Черно море като по учебник, която носи равенството в тази 19-та минута. Продължителна атака на гостите, която премина през почти всички футболисти в халфовата линия. Добре бе организирано цялото нападение с много добър поглед от страна на Виктор Попов за ситуацията, който влезе в наказателното поле. Видя включилия се Закария Бенша. Ето го и подаването към Виктор Попов точно на точката за изпълнение на Дуспът. Закария Бенша очакваше това подаване. Много уверен удар с вътрешен фалц. Не успя, може би, Георги Регилашки да види много добре топката, тъй като пред него имаше двама футболисти на Ботев. Затова и нямаше кой знае каква реакция от негова страна. Много бърз отговор от страна на моряците. От това се нуждаеше отбора на Илиян Илиев, определено след ранното попадение, което получи. И сега всичко започва. От начало. Само 20 минути са изминали, а вече видяхме два гола. Определено това начало на
кръга може да ни радва. По един удар към двете врати, по един точен удар и един на един. Абсолютно 100% успеваемост за двата отбора. Нарушение срещу Мимито Бияи. И първи нерви, може да кажем. И от страна на Илиян Илиев и между футболистите. А сега Илиян Илиев ще получи жълт картон от Станислав Тодоров. Не са много главните съди, които в толкова ранен етап на матча прибягват до официалните предупреждения към треньорите. Още при първото им провинение, но явно Станислав Тодоров все пак е достатъчно опитен съдия, за да знае, че трябва да държи нещата под контрол още от първата минута и да не позволява никакви волности от страна на футболисти или пък от треньорски щаб на някой от отборите, които участват в срещата. Дълго подаване към Рой Херман. Той овладява добре. С поемането си елиминира Мартин Дичев. След това обаче подаването към Елвис Мано не се получи. Бившият футболист на Лудогорец оказа много благоприятно влияние на играта на Ботев, след като заигра с жълто-черната фанелка. Определено се видя раздвижване в атаката на канарчетата и част от феновете вече замечтаха за това как този отбор под ръководството на Желко Копич ще изглежда и след връщането на Тодор Неделев, защото той вече ще има още един класен нападател, с когото да комбинира. А това, разбира се, вещае опасности за противниковия отбор. Васил Панайотов. Мито Бияи. На дикета. Евгений Сердюк е в засада. А сега опита центриране, въпреки че със сигурност чу съдийски сигнал на Станислав Тодоров. Това подразни феновете на Ботев, които пък поискаха официално предупреждение за централния нападател. Тук на това повторение много ясно се видя, че Евгений Сердюк бе зад защитата на Ботев. Пунчец. Неточно подаване и топката отива Виктор Попов. Той сега отново с диагонален пас намира Меди Кета. Един на един отличен пробив на Мадир Кета до връщането в защита на Рой Херман, който чистива в ъгъл удар. Първи корнер за Черно море от началото на тази среща. Той идва в 23-та минута. Мимито Бияи ще го изпълни. Ще липсва Живко Атанасов с своите включвания в противниковото наказателно поле. Няма как да не се усети неговото присъствие, след като е толкова висок и може да играе много добре с глава. Това центриране обаче не предвещаваше игра с глава. Скоро може би нещо заучено. Но Росен Стефанов бе изпреварен. Дичев. Босанчич. Стефанов. Виктор Попов. Свипа на Йотов. Грешно подаване на капитана на Черно море. Сега възможност за Мохамед Брахими. Ману върна назад към Мартенс. Много добра атака на Ботев. До този момент ще има центриране в наказателното. Но е право в ръцете на Иван Дюгеров, който без да губи никакво време прави Ботев срещу двама в атака за Черно море. Реши Сердюк обаче да играе сам, въпреки включването на Мимито Бияи. Не се разбраха, може би, двамата. След това и Мади Кета бе близо до деветката на Черно море. Тъч все пак за моряците. Мартин Дичев залага си топката на левия крак. Отказа се да центрира. Подаване към Васил Панайотов. Той, ако успее да си нагласи топката на десния крак, може да стане опасно. Вместо това отиде на позиция за центриране.
Сега възможност отново за Черноморе. Удари. Първо неточно изпълнение. Матеус Клементе с левия крак прати топката в страни в вратата на Ботев Пловдив. Топка към Антуан Баруан. За момент се справи защитата на Черноморе. Супраен към Виктор Генев. Генев с подаване към Мохамед Брахими. Неговия пас зад защитата на Черноморе бе прекалено дълъг. Може би се очакваше повече от Мохамед Брахими след трансфера му в Пирин. Голяма степен той бе човека, който реализираше попаденията за Орлетата. След идването му обаче само два гола в първенството за Мохамед Брахими. Едно от попаденията бе именно срещу Черноморе, но трябва да кажем, че и Брахими тук използва на малко по-различна позиция. Освен, че бе крило в състава на Пирин, тогава стадиона в Благоевград, той получаваше и задача да се включва по-често на върха на атаката за Орлетата. Това носеше голяма част от попаденията му. Шанс отново за Ботев Пловдив. Елвис Ману с мощен пробив. Подаване към Баруан. Опит за удар на Антуан Баруан. Рикошет. Елвис Ману опита да стигне до топката. Изпреварен обаче от Иван Дюгеров. А в крайна сметка има и нарушение от страна на бившия футболист на Лудогорец срещу вратаря на Черноморе. Ето тук бе закачен Иван Дюгеров на покръка. Не бе много съгласен Елвис Ману с това решение, но все пак трябва да внимава с своите протести, защото видя, че Станислав Тодоров няма много-много да бави картоните в днешната среща. Нарушение на Рой Херман. Вече е подновена. Мимито бия и Васил Панайотов. Центриране към Закария Бенша, голмайстора на Черноморе от 19-та минута, който сега извършва нарушение. Дали ще видим жълт картон в тази ситуация? Бърка в джобчето Станислав Тодоров. И му показа официалното предупреждение за този фал, който отново видяхте. Закъсня Бенша с хвърлянето си в краката на Мохамед Брахими. С двата крака напред няма как да му се размина официалното предупреждение. По-притеснително е, че Брахими продължава да бъде на тревата. Явно изпитва болка и ще трябва да се намеси медицински щаб на Ботев Пловдив за втори път след първите минути на срещата. Въпреки че вече 9:30 вечерта, температурите в Пловдив продължават да бъдат доста високи, 30 градуса е в момента, а в късния следобяд дори термометъра сочеше 39. Така че и за футболистите няма да бъде много лесно, но няма как футбола за да се играе. Значение от атмосферните условия, разбира се, ако те бъдат в рамките на нормалното. Изправи се на крака на Мохамед Брахими. Накуцва, но все пак ще продължи този матч. Само Супраен изчаква своето съотборници да се подредят в предни позиции и да изпрати дълга топка, най-вероятно към Антуан Баруан.
или Елвис Мано. Дългото подаване овладява Елвис Мано. Добре действия в атака за Ботев Пловдив и пак Иван Дюгеров боксира, реши да не лови топката. Иван Мертенс. Здрава борба. Васил Панайотов успява да отнеме топката. След това Иван Мертенс е извършил нарушение и отново нерви между футболистите на двата отбора. Здрав мач се получава определено. Има заряд. А това определено може да ни радва. Ето тук малко по-здраво влезе Матеус Клементе, но чисто, поне според мен, в единоборството с Антуан Баруан. След това главният съдия видя нарушение на Баруан срещу Васил Панайотов. Включи ръката си в опит да задържи капитана на Черноморе Баруан, така че нарушението е факта. След това Дилан Мартенс реагира по-остро от нормалното и получава жълт картон. За отбора на Черноморе номер 32 Мартин Дичев. Другия човек, който вече има официално предупреждение, е Мартин Дичев. Осем нарушения, по 4 общо за двата отбора. Футболната агресия я има. До момента не сме видяли някакви по-груби действия. Просто двата отбора показват още от първите минути, че много искат трите точки от днешната среща. Виктор Попов. И пак фал срещу Бен Шаа. Път Виктор Генев го извърши. Ето тук неволно веднага вдигна ръка и се извини. Действията вече са на другия фланг. Кета. Опит за подаване към Евгений Сердюк. Централният нападател бе в засада и показа, че няма да играе с топката. Затова играта продължи. Търси Черноморе. Косанчич. Почти поравна и притежанието на топката. Абсолютно равностоен матч, можем да кажем. След първоначалния натиск на Ботев Пловдив, който доведе и до попадението във вратата на Иван Дюгеров, Черноморе постепенно изравни играта, изравни резултата. Определено се получава хубав двубой на базата в Коматево. Стефанов. Виктор Попов. Дълго подаване за Васил Панайотов. В крачка бе хванат капитана на Черноморе. Сега Евгений Сердюк се опитва да притеснява Георги Аргилашки. До последно изчака вратаря на Ботев Пловдив с това да прати топката в преди позиции. Това даде някакви надежди на Евгений Сердюк, че може да изненада човека с номер едно за Ботев. Сега отново Васил Панайотов отнема. Мимито Бияи към Бен Шаа. Той вече в наказателното поле. Малко дълго си пое топката. Успя да достигне все пак до нея и да спечели голф удар. В последния момент я прати успорено на гол линията. Добър шпагат обаче на Виктор Генев. И още един корнер за Черноморе. Мади Кета отива към факчето, за да видим четвъртия корнер в срещата и корнерите вече са поравно. Чак такава равнопоставеност в всеки един аспект от водещите в футбола. Рядко се среща в един матч. Ето го центрирането. На топката бе насочена към Петър Босанчич. Но защитата на Ботев се справи и сега Елвис Мано с индивидуален рейд. Не се разбра той с Еманол Току.
толкова малко се губи от началото на срещата, повече акцента пада върху Елвис Мано и Антуан Баруан. Човека, който би трябвало да прави връзката между Баруан и Елвис Мано, все още не може да изпъкне с нещо повече на терена. Мартенс. Грешно подаване на Баруан. Други шанси за контратака за Черно море. Отлична намеса на Рой Херман. Много точен шпагат на десния халбек на Ботев Плодив. Бенша. Той пък отново е преминал отляво по атаката на моряците. Отново пратена топка към Виктор Попов надясно. Кета. Нито бие и. Теос Клемент към Васил Панайотов. Много комбинация, която наподобява попадението за моряците. Далечен удар в тази ситуация на Мади Кета. Неточен обаче, доста близо. Поне в реално време ми се видя, че премина топката. Георги Аргилашки не мръдна. Сега от тази камера най-добре ще видим как бе насочен този удар. Доста опасен шут на Мади Кета. И отново проблеми обаче за Самуел Сопраен, който най-вероятно ще трябва да напусне. Показва Станислав Тодоров обаче, че може би ще трябва да се изчака. Самия футболист със сигурност ще има желание да продължи. Следим внимателно действията на треньорския щаб на Ботев Пловдив. Пратен е веднага, ако не се лъжа, футболист да загрява от резервната скамейка. В този момент Самуел Сопраен се връща в своята зона. Ще бъде много важно как Желко Копич ще реагира на тази ситуация, защото самия пост на Самуел Сопраен е много ключов. Едно евентуално изоставане от синхрона с другите двама централни защитници или пък действия, които просто не може да направи Сопраен вследствие на контузията. Могат да направят сериозна беля за домакините. Прекалено дълго е това подаване за Мади Кета. Доколкото виждам, все пак ще има смяна в състава на Ботев. Очакваме потвърждението. Бе дадено лище за смяна на четвъртия съдия, така че съвсем скоро Джеймс Ето ще се появи в игра. Това можем да кажем вече официално. Редар Абей подхваща нова атака за Ботев, подава към Току. Мади Кета. Пак не можа да се разбере по най-добрия начин с Евгений Сердюк. И опита за контратака на Черно море бързо приключи. Пунчец. Току. Не много удобно подаване за Рой Херман. Все пак атаката на Ботев продължава толкова на скорост. Това може да бъде много опасно. Не се разбра обаче с Елвис Мано. Мано чакаше топката около дъгата на наказателното поле. Реши Току да насочи топката от вътрешната страна, където нито Антуан Баруан бе подготвен да я достигне, нито Елвис Мано. Иначе много оптимизъм имаше в тази атака на Ботев Пловдив. Тук нарушение на Росен Стен. Петър Босанчич. Видяхме игра с топката, но
според главния съдия, тази агресия, която вложи Росен Стефанов в своето влизане, е причина за нарушението. Ето е промяната. Джеймс Етоа на мястото на Самуел Супрейен направи всичко възможно от централния защитник да остане в игра. Имаше огромно желание да помага на своя отбор, въпреки травмата, въпреки. Но все пак болката се оказала по-силна. Джеймс Етоа влиза и веднага ще поднови играта. Меко подаване в наказателното поле към Виктор Генев. Сега обаче възможност за Поте. 2-1. 2-1 за Ботев. Отново Антон Баруан праща топката в вратата на Черно море по много акробатичен начин. Много труден удар за Антон Баруан. Още с влизането си в игра Джеймс Етоа нанесе изключителна ефективност. Меко подаване към Виктор Генев. Той продължи топката към Антон Баруан. И за централния нападател просто остана. В никакъв случай не можем да кажем лесното, защото тук ще видите как Баруан леко изпревари топката и това бе причината да отправи този акробатичен удар, който се каза точен, достатъчно в страни от Иван Дюгеров, за да влезе топката във вратата с левия крак. Антуан Баруан се възползва от изоставането на Матеус Клементе, който пък в този случай покри засадата. И за радост на тези привърженици отново ще чуем името на Антуан Баруан, силно извикано от жълто-черните след броени секунди. Проверява се попадението, разбира се, дали има засада в тази ситуация. Станислав Тодоров очаква сигнал от Георги Гинчев и Георги Дойнов. Великотърновците, които отговарят за ВАР в днешната среща. Да, попадението е потвърдено. 2-1 за Ботев Поли, втори гол на Антуан Баруан в днешната среща. Това попадение обаче бе определено впечатляващо. Втори гол за номер 11. Към вратата на Ботев Пловдив. Черно море обаче изостава. А Ботев Пловдив продължава да бъде все така успешен пред вратата на противника. Две възможности пред Баруан. Два гола. Съжаляваше след предишната среща срещу Берое Желко Копич за пропуснатите положения. Е, днес можем да кажем, че неговият отбор си е взел поука, а това, което се случва, няма да бъде приятно за Илиян Илиев, ако Евгений Сердюк не бъде на 100% в състояние да играе оставащите минути. Още веднъж потвърждение от графиката на ВАР. Матеус Клементе покри засадата. Дичев също можеше да бъде малко по-концентрирано в действията си и в опазването на Антуан Баруан. Сега удар с глава на Петър Босанчич. Твърде лек и неточен, за да притеснява Георги Аргилашки. Ранно първо попадение за Боте в днешната среща, последвало от още едно много ключово изпълнение на Антуан Баруан. Преди почивката за много треньори да отбележи неговият отбор в края на полувремето дава огромно предимство
за втората част и като цяло в матча. Още един футболист е на тревата. 4 минути продължение. Мали Кета очи изпитва някаква болка, сега се изправя. Няма да се наложи влизането на медицински екип. Рой Херман проверява какво е състоянието на футболиста на Черно море. Може би припадането. Ето това е един уборство. Да, определено неприятно се приземи Мали Кета и тези травми в кръста не са никак приятни. Отново Ботев в атака. Виктор Генев трябва да бъде сигурен в защита и дори спечели тъч. Ману загуби. Рисковано връщане назад, тъй като Антуан Баруан можеше да отнеме топката. Мартенс. Джеймс Етоо с неточен пас и шанс за Черно море в последните минути на добавеното време. Бързо пропилян, обаче има много токо в атака. Дублиран от Рой Херман. Той влиза в наказателното поле. Ключов шпагат на футболист на моряците, който дори дава шанс за контратака. Босанчич прати топката към Мади Кета. След това обаче футболист на Черно море загуби шанс за Мохамед Брахими. Удар на Брахими и спасяване. Ще има ли добавка на Токо? Отново гол няма. Ударен финал на първото полувреме. Много интересни минути. Жълт картон за Матеос Клементе. А тук много близо до попадението бе Мохамед Брахими. След това Манел Токо прати топката в крака на Мартин Тичев. Решителна намеса на защитника на Черно море. Иначе трудно щеше да бъде за Токо да сбърка от тази ситуация. Редара бе към Джеймс Етоо. Той подава към Антуан Баруан. Добре разиграват футболистите на Ботев Плодив. Ток отново в наказателно е към Баруан. И отново топката е изчистена в последния момент. Този път Закария Бенша, автора на гола за моряците, се върнал да помага в защита. Ето тук отново ще видим как в последния момент, точно преди Антуан Баруан да бе нанесъл удар. От много добра позиция. Бенша рискува. Се хвърли и успя да изчисти. Виктор Попов. По-малко от 60 секунди до края на минималното добавено време. Дадено от Станислав Тодоров. Кета успя да овладее и Мартинс чисти далеч напред. За отбора на Ботев ще бъде много важно топката да бъде далеч от Георги Аргилашки. Точно това се получава. Елвис Ману тръгва в атака сам между двама. Какво ще направи Ману? Удар на Елвис Ману отстрани от вратата на Иван Дюкеров. Още един пропуснат шанс за канарчетата. Развалиха си 100% и актив от два удара, два гола в последните няколко минути. Общо три поне опита за отбелязване на гол. А тук може би Елвис Ману имаше претенции за рикошет и евентуален корнер. Това искане от бившия футболист на Лудогорец обаче не бе уважено. И Черно море в половината на Ботев Плодив. Продължението изтече. Точно това видя и Станислав Тодоров. 2-1 за Ботев Плодив срещу Черно море след едно полувреме. Игра две попадения за Антуан Баруан. Закария Бенша също се разписа между головете за канарчетата. Така че канарчетата са
отделят на почивка с гол аванс. Жълт картон за Евгений Сертюк за някаква реакция, най-вероятно, след последния съдийски сигнал. Станислав Тодоров още веднъж показва, че просто ще бъде без компромиса. На Сертюк, Сертюк просто не пожела да даде топката на Станислав Тодоров. След това му каза нещо, сами може да предположите какво. Това даде достатъчно основание за главния съдия да му покаже официално предупреждение. Така се разделяме за около четвърт час от Коматево. След това отново се връщаме тук за второто по време между Ботев, Пловдив и Черно море. Това предстои да разберем. Всеки момент Станислав Тодоров ще даде началния съдийски сигнал за втората част. Без промени на почивката за двата отбора. Георгия Аргилашки продължава да бъде на вратата на Ботев Пловдив. Роберто Пунчец и Виктор Генев са в защита. Като титуляр започна Самуел Супраен. Той обаче бе заменен от Джеймс Етоо поради контузия. Рой Херман, Редара Бей, Дилан Мертенс, който има жълт картон, Мохамед Брахими, Антуан Барлан, Елвис Мано и Еммануел Току са 11-те за канарчетата, които продължават срещата. Иван Дюгеров на вратата за Черно море, Виктор Попов, Петър Босанчич, Росен Стефанов и Мартин Дичев, който също са официално предупреждени преди останалите футболисти на Черно море да проследим атаката на Ботев. Сам на далечната града е Мохамед Брахими, към него бе насочена топката. Добри действия на Виктор Попов обаче. Васил Панайотов бе леко задържан от Дилан Мартинс. Ако Панайотов бе падал, със сигурност Мартинс можеше да получи и жълт картон, а той вече има такъв. Тъче в полза на моряците. Матеус Клементе, Васил Панайотов, Мади Кета, Мимито Бияи, Закария Бенша и Евгений Сердюк. Последните двама са жълти картони. Евгений Сердюк го получи след края на първата част за кратка разправия, която имаше той с главния съдия Станислав Тодоров. Сега именно Сердюк тръгва в атака. Еммануел Току обаче е много добре пласиран и успява да отнеме. Много интересни първи 45 минути, няколко пропуска и за двата отбора, най-вече за канарчетата. Сега обаче дали Черно море ще успее да измисли нещо пред вратата на Ботев. Центриране в наказателно поле, удар с глава неточен. Добро включване на Мартин Дичев, а след това насочи топката към Мади Кета, който обаче не успя да намери рамките на вратата на Георги Аргилашки. Виктор Генев не се разбра с Мохамед Брахими, тръгна да се включва в предни позиции. Бивши футболист на Пирин. Това обаче не бе видяно от опитния централен защитник. И тъч за Черно море. Виктор Попов ще хвърля. Сердюк не успя да играе с топката. Джеймс Етоо добре залага. Васил Панайотов. Нова комбинация между Брахими и Виктор Генев. И пак неуспешна. Домакините загубиха топката. Васил Панайотов спрям от Роберто Пунчец. Брахими ще успее ли един на един този път да преодолее Матеус Клементе? Не, и извършва нарушение. Отново реплики към главния съдия. Брахими ще бъде предупреден устно при викането от Станислав Тодоров. Без особено голямо желание Брахими се върна при главния съдия. Показва, че иска максимално бързо да вземе позицията си и да пази Виктор Попов. Размина се с жълтия картон футболиста на Ботев Пловдив. Мартин Дичев. Кета. Грешка и възможно взел Висмано, който обаче също загуби бързо топката. Виктор Попов за Черно море. Диагонално подаване за Мади Кета.
неточно Виктор Заботев. Сигурно Желко Копич не е доволен, когато вижда подобни лесно загубени топки от неговите футболисти, но в крайна сметка на всеки му се случва да сбърка. Факт е, че под ръководството на новия си треньор Ботев изглежда по-добре в сравнение с началото на сезона. Да, може би канарчетата получиха изключително сериозен удар с състоянието на Тодор Неделев и инцидента, който на звездата на отбора преживя. Но бързо-бързо отбора трябва да превъзмогне това и живота и здраве за връщането на Тодор Неделев да се окаже големия плюс, който да увеличи още повече качеството в отбора на Ботев. Виктор Попов, Матеос Клементе, Бен Шаа. Дикета преминава един, след това втори опита, не успя, дори действия в защита, но е от Току. Добро овладяване на Виктор Попов, след това обаче Мохамед Брахими му отнема. Не се разбра той с Редар Абей. Мимито Бияи има пространство пред себе си. Избира да подава наляво към Васил Панайотов. Той с едно докосване опита да намери Евгений Сердюк. Пак защитата на Ботев действа много добре. И по изключителен начин е изолиран от действията на неговите съотборници Евгений Сердюк. Никакви възможности пред централния нападател до този момент. Отлично е Висманово отдява тази топка. Всъщност това бе Антуан Баруа. На подаването от негова страна бе насочена към Ел Висмано. Жълт картон за нарушението. Ето в тази ситуация нямаше по какъв друг начин Петър Босанчи да противодейства на голмайстора на Ботев Пловдив. Още един жълт картон. Понатрупват се те постепенно. Припомня ви и Илиян Илиев от средата на първото по време има официално предупреждение. А много скоро може би ще видим Стефан Велев в игра. Удар от далечно разстояние. Този път Емено Току опита да застраши вратата на Иван Дюгеров. Неточно. Стефан Велев ще внесе малко свежест и опит, може би. Ще се забави обаче неговата смяна, въпреки че е по екип, сложи потник и отиде за бърза загрявка, преди да бъде отново привикан от Илиян Илиев, за да се включи в игра. До подаване към Мохамед Брахими. Той ще достигне до топката. След това много хитри действия от страна на Виктор Попов. Той просто ритна топката в крака на Брахими. Изпечели тъч в полза на неговия отбор. Сега направи същото. Този път с малко повече сила. Веднага се извинява на Брахими. Искаше Виктор Попов да изчисти в предни позиции. Мохамед Брахими бе прекалено близо до него. В резултат на това видяхме аут за отбора на Черно море. Евгений Сердюк получава топката и отново за малко да сбърка. Клементе, Попов, Бен Шаа, отново с индивидуални действия. Редар Абей застанало добре, пръв до топката стига. Същото сега направи Матеос Клементе, който изпревари Ел Висмано. Мимито Бияи от центъра на терена. Видя Мади Кета отляво. Той от своя страна комбинира с Васил Панайотов. Опита се Панайотов да изостри атаката с нов пас към Мади Кета. Ще ви
един тъч в полза на моряците. Отказа се Васил Панайотов да изпълнява страничното хвърляне, предостави тази възможност на Мартин Дичев. Панайотов. Пак левия бек на гостите центрира на главата на Виктор Генев обаче, който връща топката малко по-напред. Далеч от наказателното поле. Роси Стефанов. Връща назад към Иван Дюгеров. Косанчич. С дълго подаване към Васил Панайотов. Пита Васил Панайотов да играе сам, да заложи Джеймс Ето. Изчистена топка отново в тъч. Той е Рой Херман. Роси Стефанов. Виктор Попов. Добра комбинация от дясно по атаката на Черно море. Остава футболист на моряците да лежи на тревата. Това е Бенша. А Виктор Попов бе твърдо решен да играе сам в тази ситуация. Бенша иска обяснение от страничния арбитър. Защо не е отсъдено нарушение срещу него? Явно Станислав Тодоров е преценил, че трябва да бъде даден авантаж и сега Виктор Генев получава поредния жълт картон. Жълт картон за капитана на Ботев, номер 4, Виктор Генев. Наясно може би бе Виктор Генев, че ще получи официално предупреждение. Просто подаде ръка на Станислав Тодоров. Двамата се поздравиха. Геров дава началото на нова атака за моряците. От началото на второто по време още не сме видели кой знае колко чисто голово положение. Сега отново тук Черно море не успя да организира нещо по-опасно за вратата на Ботев. Ето отново начина, по който Виктор Генев просто спря на пробива на Закария Бенша. Това му донеси жълт картон. Дори и да искаше, може би Виктор Генев просто нямаше как да се отмести от пътя на футболиста на Черно море. Пунчец. Споведаване към Антуан Барлан. Той много добре запази равновесие. Срещу него бе извършено и нарушение. Васил Панайотов със своя опит не позволи на Дилан Мартенс да поднови веднага играта. Мохамед Брахими е сам, дълга топка към него. Ще стигне до нея на футболиста на Ботев, макар и не точно до страничната линия. Добра игра в защита на Бенша, който спечели търс за Черно море. Пак автора на гола за моряците. Назад към Виктор Попов. Друго подаване за Евгений Сердюк. Отново той не успя да достигне до топката. Въпреки това Черно море продължава да владее. Пичев. Матеус Клементе. Пак Дичев. Спорно подаване и сега Антуан Барлан притеснява сериозно защитата на Черно море. Не особено уверено изчистване и от Иван Дюгеров. Нарушение на Дилан Мартенс. Качи се на гърба на Васил Панайотов, който сега технично се съвършен фаут, за да намери Евгений Сердюк. Не се получават комбинациите в предни позиции за Черно море. Ето тези подавания към украинеца не са кой знае колко точни. Сега обаче шанс за Мади Кета, бързо пропилян. Обаче добра игра на Джеймс Етоа в защита. Виктор Генев. Феновете искат много жълт картон тук за
Васил Панайотов. Тук ще имаме официално предупреждение за някой от щаба на Ботев Пловдив, може би. Не, това е доста по-притеснително. Станислав Тодоров изпитва проблеми с Ахилеса, може би. В тази ситуация виждаме последното единоборство в мача и опита на Мади Кета да застраши вратата на Ботев. Рядко главните съдии получават медицинска помощ. Да се надяваме Станислав Тодоров да се оправи. Иначе ще трябва четвърти съдия Мустафа Шевкет да поема ръководенето на този матч. През миналия сезон Ивайло Стоянов, ако не се лъжа, в една среща на националния стадион Васил Левски се контузи и също бе заменен. Мнението на медицинския щаб на Ботев Пловдив със сигурност е от значение в тази ситуация. Станислав Тодоров накуцва. Ще му трябва няколко минути, може би, да се разтъпче, да остави на медицинския спрей да подейства, да елиминира болката, която изпитва той в Ахилеса. Все още не стъпва, кой знае колко уверено Станислав Тодоров. Но въпреки това се опитва да продължи мача, до който трябва, разбира се, да бъде поздравен. Еобисмано загуби. Шанс за Черноморе. Падна футболист Мимито Бияи, ако не се лъжа, е това, който изпитва проблеми. Доста здрави единоборства. Последователно, които все пак доведоха до спиране на играта, нарушение в полза на Черно море. Много феновете на Ботев не са доволни и знаете, че този матч все още не е решен. Има повече от половин час игра, ако добавим и продължението, което ще видим в края на редовното време. Така че Черно море все още е в играта, както се казва. Все по-често моряците владеят топката. Видяхте от статистиката преди малко. Продължава да накуцва Станислав Тодоров. Докато Мустафа Шевкет подготвя смяна. Виктор Попов успя да спечели странично хвърляне. Звездата на Черно море, Матиас Куриор, ще се появи в игра. Бе оставен, може би, изненадващо от Илян Илиев на резервната скамейка. Сега обаче от него се очаква с свежи сили да вкара още повече динамика и агресия в играта на Черно море в атака. Тук би трябвало да видим жълт картон и това ще се случи в крайна сметка за нарушението срещу Матеос Клементе. И официалното предупреждение за Редар Абей. Просто нямаше как да противодейства на футболиста с номер 7. И ето тук, когато усети, че губи позиция, просто събори своя съперник. Не знае много добре какво се изиска от Матиас Куриор Илиян Илиев, така че точно това му обяснява и в момента. Малко повече скорост и, разбира се, по-добра комуникация с Евгений Сердюк. Това е ключа, може би, към по-опасната игра на моряците в преди позиции. Евгений Сердюк сега много тежък удар от пряк свободен удар. Топката е във вратата след добавка. Дали обаче на това попадение ще бъде зачетено? Матеос Клементе се разписа.
отбор на радост от отбора на Черно море. Ще бъде погледнато това попадение на повторение и ВАР ще има своята последна дума. Много, много тежък, силен удар от Евгений Сердюк. Георги Аргилашки просто отби топката. Пръв реагира и Матеос Клементе на тази ситуация и просто я прати в вратата. И от това, което виждаме, мисля, че футболиста на Черно море бе, ако не в чиста позиция на една линия, което също е чиста позиция, и този гол би трябвало да бъде зачетен. Много бързо се развиха действията. В този момент Матиас Куриор влиза в игра на мястото на Закария Бенша. Ето го попадението, което Бенша успя да реализира за един на един. Попадението е зачетено 2 на 2. Изключителен матч на базата в Коматево. 64-та минута на матча. Гол за Черно море. Матеос Клементе се разписва в 64-та минута. Ето това некои тук в Пловдив, който подкрепи отбора на Ботев, не искаше да се случва. След почивката на практика, без кой знае какви положения, сега може да видим и трети гол пропуск. Много сериозен е Евгений Сердюк. Отлична меса на Георги Аргилашки. Сердюк, както не бе кой знае колко активен, нямаше положение пред него, му трябваше този фал, който, с който да изпрати бомбен удар към Георги Аргилашки. Сега обаче възможност за Ботев. Еови Смано, подаване надясно. Върната е топката в наказателното поле. Защитата на Черно море за сега се справя. Виктор Генев към Мохамед Брахими. Той залага топката на левия си крак и центрира. Там Мартин Дичев с не особено точно изчистване. Удар 3 на 2 за Ботев. Драмата продължава и отново канарчетата побеждат. Рой Херман се възползва от грубата грешка на Мартин Дичев, който игра с глава и направи топката още по-удобна за футболиста на Ботев. Херман с едно докосване просто спря топката, заложи си я на десния крак и я прати в мрежата за 3 на 2. 5 гола след 67 минути игра. Ето тук отново как може би трябваше някой да подскаже на Мартин Дичев, че или трябва да остави топката, или дори да изчисти в корнер. Малко неудобно бе за него тук. Ниският ръст на Мартин Дичев се оказа може би решаващ, защото ако левия бек на Черно море бе по-висок, изчистването му щеше да бъде далеч по-качествено. Но попадение за Херман в втория му матч с екипа на Ботев. Той дебютира за канарчетата срещу Берое. И във втората си среща бивше футболист на Бейтар и Йерусалим. Отново дава предина на Ботев по пътя към първата победа за канарчетата в Ебетлига през този сезон. Кратка бе радостта на Илиян Илиев и неговите футболисти, с които сега отново започват от центъра. Продължава тенденцията Черно море да има малко повече удари към вратата на Ботев, но пък точните са на страната на канарчетата и попаденията, най-важното разбира се, също носят предимството за отбора воден от Желко Копич. Героя до този момент Антуан Барлан отстъпва своето място под аплодисментите на феновете на канарчетата на Николай Минков с номер 17. Още веднъж видяхме попаденията на Антуан Барлан. Отново претенции
решение. Атака за Черно море обаче. Ергени Сердюк залага си топката на левия крак. На пътя на нея обаче Роберто Пунчец. Черноморе със сигурност ще тръгне отново в атака в търсене на ново изравнително попадение. Айдан Илиев готви двойна смяна, Стефан Велев и Велислав Василев. Много скоро ще влязат в игра. Мадик Ета към Васил Панайотов. Неточно подаване на капитана Черноморе към Сердюк. Срещу Дилан Мартинс от страна на Васил Панайотов. Отново феновете на Ботев искат официално предупреждение за капитана на Черно море. Не от обичаните футболисти Васил Панайотов тук в Коматево. Пръската му с Левски. Няма как да бъде фактор за симпатии от страна на феновете на Ботев. Георги Аргилашки сега с топката. Джеймс Ето. Херман. Ахмед Брахими премина от дясно. Опита технично да прехвърли топката пред себе си. Не се получи. Дион Мартенс. Матеос Клементе, автора на втория гол за Черно море. Към Виктор Попов. С пространство пред себе си. Васил Панайотов опитва да се открие. Куриор получава и пада отново на добра позиция. Нарушение за моряците. Малко по-близко бе разстоянието, от което Евгений Сердюк изпрати онзи бомбен шут, след който Георги Гилашки изби. Матеос Клементе притича и вкара втория гол за Черно море в срещата. Сега обаче на терена е Матиас Куриор, който изглежда като основния кандидат да изпълни прекия свободен удар. Не особено близо до вратата на Георги Аргилашки, но може и да опита Матиас Куриор. След този пряк свободен удар най-вероятно на Василев и Велев ще се появят в игра. Се Васил Панайотов да разсейва защитата на Ботев. Ето го удара на Куриор в стената. Лошо изпълнение от звездата на Черно море. Сега отново топка в наказателното поле. Куриор добре обладява Сердюк. Намеса на защитата на Ботев и корнер. Сега ще видим промените в състава на Черно море. С 32-ри номер излиза Мартин Дичев. Спокойно можем да кажем виновника за трето попадение на Ботев преди броени минути. Дебютанта Росен Стефанов също напуска. Много офанзивна смяна за Илиян Илиев. Василев определено играе предимно на крилото за Черно море, докато Стефан Велев най-вероятно ще действа в халфовата линия. Но Илиян Илиев вади централен защитник и ляв крайен бранител. Василев веднага центрира в наказателното поле към Куриор. Топката е изчистена. А след това Николай Минков се погрижи да я прати далеч, близо до центъра на терена. Мито Бияи. Петър Босанчич. Отново подаване за Куриор. Доста неточно обаче. Дион Мартенс. Технично успя да намери начин да комбинира с Николай Минков. Нарушението сега е маркирано и феновете вече тук искат за пореден път жълт картон за Васил Панайотов. Натрупаха му се официалните предупреждения. Фаловете за официално предупреждение на капитана на Черно море. А всъщност Велислав Василев
извърши това нарушение. Моля да ме извините. А така че Васил Панайотов изобщо не бе замесен в тази ситуация. Шанс за Мохамед Брахими. Удар с глава неточен. 74-та минута. 3-2 продължава да бъде резултата. Този фен на Черно море изглежда доста отчаян, но въпреки че моряците изостават в резултата, все още има време за отбора на Илиян Илиев да стигне отново до изравнителен гол. Йор добре стигна до топката, опита да продължи към Евгений Сердюк. Мими Тубигаи не се разбра с куриор и търза Ботев Пловдив. Аргивашки с дълго подаване към Елвис Ману. Стефан Велев. Застанал в дясно Виктор Попов след излизането. Се преместил като ляв халфбек. А Стефан Велев пък застава в тройката централни защитници. Сериозни корекции в отбора на Илиян Илиев. В търсенето обаче на изравнителен гол. Проблеми за голмайстора на Ботев, автора на третия гол. Рой Херман. Справи се обаче. Дилан Мартенс също остава на тревата. Той ще трябва да получи медицинска помощ. Радващото е, че всичко с Станислав Тодоров е наред до този момент. Дано не го урочасаме с цялото това внимание около неговото здравословно състояние, но след като получи медицинска помощ, той остава на терена и няма да се наложи съдийска смяна. Николай Златев влиза в игра на мястото на Мадикета. Бърза фланговия футболист на Черно море да отстъпи мястото си. На още един талант от школата на моряците. Позабавиха се действията в последните 2-3 минути. Нататък Ботев ще бъде отбора, който ще се опитва да печели секунди в търсенето на победата в днешния матч. А Черно море пък ще атакува. Двойна смяна се готви в лагера на канарчетата. Джаспър Ван Хиертъм, единия, който ще влезе. Двойна смяна се става. Другия е Кичукво Нади. Мартенс няма как да продължи участието си в този матч, след като получи травма. Рой Херман също. И двамата голмайстори за Ботев днес вече извън игра. Нади и Джаспър Ван Хиертъм. Още веднъж попадението на Рой Херман. Много добре се възползва грешката на Мартин Дичев. Топката в мрежата за 3-2. Ето го Ван Хиертъм с дълго подаване
към Мохамед Брахими. След това е Висмано. Продължава, няма нарушение срещу него. Опита се до последно да играе с топката. Прецени Станислав Тодоров, че тук играта не трябва да бъде спирана. Злата е за Черно море. Опитва да надбяга Джеймс Ето. Не успя да го направи. Добра игра на защитника на Ботев. Брахими. Пак извеждащо подаване към Елвис Ману. В първи момент ми се видя, че бе в засада. Да, сега е вдигнат флага. Веднага Станислав Тодоров даде знак играта да продължи. След като Ботев не успя да извлече някакъв дивиденд от тази атака. Васил Панайотов. Стефан Велев очаква подаване. Получава го. Веднага връща на Васил Панайотов. Нади трябваше да бъде елиминиран. След това Мимито Бияи. И топката стига до Златев. Центриране в наказателното поле. Бе намерен Велислав Василев. Успя да играе с топката, но не точно. Добра възможност за Черно море. Илян Илиев се хваща за главата. Със сигурност знае, че неговия футболист можеше да изиграе и по-добре това положение. Да, топката бе трудна за Василев. Но все пак тези шансове за Черно море трябва да бъдат превръщани в попадение, ако моряците искат да стигнат отново до изравнителен гол. Васил Панайотов. Трудна позиция, но успя да намери куриор. Редар Абей. Джеймс Ето, отново Редар Абей. И нарушение за домакините. Иронични аплодисменти от страна на публиката на домакините. 82-а минута започва да тече. 3 на 2 в полза на Ботев Поди срещу Черно море. 2 гола на Антуан Баруан и 1 на Рой Херман. Матеус Клементе и Закария Бенша бяха точни за Черно море. Васил Панайотов. Мимито Бияи. Рисковано връщане назад. За малко Мохамед Брахими да стигне до топката. Решението на съдийската бригада е тъч за Черно море. Това е посрещнато с бурно недоволство от страна на всички. И треньорски щаб на Ботев Пловдив, както и феновете. Гледа с недоумение Желко Копич. За което може би сега ще получи жълт картон. Сега получава обяснение за ситуацията от Станислав Тодоров и жълт картон. Вече и двамата треньори с официално предупреждение за днешната среща. Тогава бе нарушение Станислав Тодоров. След това го обясни и на Желко Копич. Стефан Велев добре овладява. Сердюк иска топката в наказателното поле. Васил Панайотов. Много към Велев. Ще опита най-вероятно Стефан Велев центриране. Отказа се в първи момент. Надиграва се един на един с Нади. Той успя да отнеме чисто. Току. Току с подаване към Ману. По-бърз е Елвис Ману от Петър Босанчич. Въпреки това, малко по-дълго от необходимото бе подаването на Еманол Току към Елвис Ману. Ботев получава корнер. От външната страна реши Еманол Току да търси Елвис Ману. Това направи задачата за бивши футболист на Лудогорец още по-трудно, тъй като той трябваше да заобиколи Петър Босанчич. В крайна сметка, корнер за домакините. Центриране, удар с глава на влезлия като резерва Джаспер Ван Хеттъм и аут. Веднага бе подновена играта. Стефан Велев към Мимито Бияи. Само отляво е Златев. Сега топката ще стигне до него. Дублиран от Виктор Попов.
отличава футболиста на Черноморе. И това е един на един да действа. Влиза в наказателното поле вече. Очаква Миминто би подаване. Ето го и него. Лошо обаче е този пас към Стефан Велев. Чист шпагат на бившия футболист на Левски. Сега ново дълго подаване към Евгений Сердюк. Виктор Попов ще спечели ли го в удар? Да. Още една възможност за Черноморе. Златев ще центрира. Почти целият отбор на моряците е в наказателното поле. Подаването не е лошо центриране. Това обаче е добри действия в отбрана. Не особено добри тук от страна на Емануел Ток, който забрави топката. Имаше възможност за удар на Виктор Попов. Не точен обаче. Станислав Тодоров даде знак на Георги Билашки. Изобщо да не си помисля да бави играта. Веднага да прати топката в предни позиции. Разбира се, Георги Аргилашки ще опита колкото се може в рамките на позволеното да спечели време. Сердюк, нарушение срещу централния нападател. Веднага куриор се опита да поднови играта. Мохамед Брахими обаче застана на пътя на топката. Проси си картона футболиста на Ботев. За тези ситуации обикновено съдите веднага дават официално предупреждение. Тази ситуация му се размина. Бусанчич. Мимито Бияи. За подаване към Велислав Василев. Сега удар на Васил Панайотов в тялото на защитник на Ботев. Емануел Токо се шанс за контратака за канарчетата. Смени посоката Токо. Премина покрай Виктор Попов, който остава на тревата. Брахими с топката. Пак подаване към Току. Отличен рейд на футболиста на Ботев. Тук обаче прекалено дълго си поведе топката. Трябваше, може би, да опита центриране. Трима футболисти от канарчетата имаше на разположение. Реши да играе сам. Отново обаче домакините в атака. Брахими с топката. Ново подаване към Току. Всъщност това е Джеймс Етоо. Пак бивши футболист на Пирин. Елвис Мано пада в наказателното поле. Няма да успа. Попов от нея. След това отново грешка. Ван Хертъм. Джеймс Етоо. Брахими. Подаване към Мано. Топката не стигна до него. Удар сега на Николай Минков. Неточен. Още една пропусната възможност за Ботев. Канарчетата трябва да бъдат много внимателни в тези финални минути, защото точно в края на матча с Бероите изпуснаха трите точки, а с тези пропуски все още оставят Черноморе в борбата поне за точка. Куриор. Подаване към Стефан Велев. Добре, владява футболиста на Черноморе. Хубаво центриране в наказателното поле. Удар и гол. Матиас Куриор бележи и отново Ботев Пловдив допуска изравнителен гол в последните секунди на редовното време. Куриор. Кой друг, ако не Матиас Куриор, голямата звезда на Черноморе. Въпреки, че бе оставен резерва днес на точното място. Отлично центриране на Стефан Велев. Бе забравен Матиас Куриор от защитата на Ботев. Какъв мач само. Ето тук мекото центриране. Как просто увисна защитата на Ботев. Джеймс е той. Изобщо не гледаше къде се намира футболиста с номер 19. Да, с малко късмет. С малко късмет Куриор прати топката в мрежата на Георги Аргилашки. 3 на 3. Тази среща може да ни предложи още много, въпреки че не са много минутите до нейния финал. Няма как да не се ядосва Георги Аргилашки.
Да вкараш три гола на Черно море си е събитие в българския футбол. И въпреки това, Ботев Пловдив изглежда, че няма да спечели тази среща, поне към този момент, разбира се. Има поне още 5 минути, ако добавим и продължението. Черно море обаче отново в атака. Подаване за Сердюк. Евгений Сердюк на крилото. Центриране в наказателно поле. Рикошет и топката в мрежата. Черно море повежда. Само за 2 минути моряците отбелязаха 2 попадения. Какъв шок за Ботев. Луда радост за отбора на Черно море пред своите фенове. Докато Георги Аргилашки не знае какво се случва. Илиан Илиев използва възможността да изрази своята радост. Евгений Сердюк останал без сили. Направи, може би, финалния спринт в този матч, на който бе способен. Стигна до топката, отправи центриране. Вижте къде е Велислав Василев. Виктор Генев изчисти топката в Нади. Влезе като резерва, дочуква Нади. Просто бе на грешното място в грешното време. Ето тук доста назад бе Велислав Василев. Просто двама защитници работи в Пловдив от играха тази ситуация по възможно най-лошия начин. Виктор Генев в тялото на Нади. И 3 на 4. След като Ботев Пловдив на 3 пъти повеждаше в резултата, Черно море е на път да спечели трите точки. 6 минути добавено време. 30 секунди от на него вече минаха. Ужасен финал за отбора на Ботев. Фантастичен старт. Ранен гол. Но към момента Ботев може би няма да вземе нищо от тази среща. Удар на Мохамед Брахими над вратата. Само за 120 секунди от чакащия последния съдийски сигнал отбор на Ботев, който вече предвкусваше първата победа за сезона. Канарчетата сега ще се молят поне за още едно голово положение, за да стигнат поне до точка. Потвърждение от ВАР, че Евгений Сердюк не е бил в засада. Какви са причините за това отпускане във втори пореден матч и за липсата на концентрация в тези финални минути ще разберем от Желко Копич. Но Ботев Пловдив отново продължава да изпитва проблеми с това. Първо да затвори една среща, в която води, а след това и допускат такива попадения, които лишават отбора дори от точката в матча, в който канарчетата са повели на три пъти. Джеймс Етоа сега ще бърза да поднови играта. Част от феновете на Ботев отново разочаровани, вече се отправят към изходите на базата в Коматево. Само преди броени минути нещата бяха коренно различни. Подаване към Минков. Той е изпреварен от Стефан Велев. Васил Панайотов с глава. Златев успя да се спечели нарушение в центъра на терена. Няма да бързат моряците сега с изпълнението на този свободен удар. Васил Панайотов, може би с риск да получи жълт картон, предоставя на Петър Босанчич изпълнението на този фаул. Дълго подаване към Велислав Василев. Няма как крилото на гостите да достигне до топката. Виктор Генев. Силно напред. Васил Панайотов обаче стига пръв до топката и намира Евгений Сердюк. Сердюк, ако успее да обърне към някои от крилата, ще стане доста опасно. Вместо това Сердюк решава да връща чак на Иван Дюгеров, който от своя страна също с далечно подаване търси куриор. Васил Панайотов. Сердюк. Борислав Василев овладява към куриор.
без да бърза, намира Мимито. Черноморе ще излезе на върха в класирането, макар и временно с 15 точки, ако резултата се запази. Все пак има още 2 минути до края на минималното добавено време, а Ботев остава само с една, разбира се, при това стечение на обстоятелствата. Ще се смъкне на 15-та позиция. Всъщност канарчетата бяха в дъното и преди началото на тази среща. Топката е продължена с глава от Виктор Генев, много леко обаче, просто за да достигне до Иван Гюргеров, който сега ще се забави с подаването към свой съотборник. Колкото се може, ще изцеди часовника. Другия вратар, Георги Аргилашки, получава дълго подаване към Елвис Ману. Добра игра на Виктор Попов, а между Токо и Джеймс Ето успя да отмъкне топката. Търза Ботев. Финални минути на финални секунди по-скоро на тази среща. Вече по-малко са от 60, разбира се, минималното добавено време. Джеймс Ето към Мохамед Брахими. Ново центриране. Стефан Велев действа много добре и сега Вирослав Василев ще има възможност сам да напредне. Избира дълго подаване към Куриор. Куриор срещу Виктор Генев. Тук може би ще потърси и нарушение. Не, включва се Вирослав Василев до флагчето за лъв удар. Любима позиция на всеки един футболист, който иска да печели време. Между двама сам се излага в тази ситуация младия Василев и предостави владението на топката на Ботев. Финална възможност, може би, ако Ботев успее да измисли нещо. Не! Последен съдийски сигнал на Станислав Тодоров. След невероятен матч, луда радост за Черно море. На три пъти моряците изоставаха в резултата, за да спечелят с 4-3 срещу Ботев тук на Коматево. Изключително проведен матч и от страна на двата отбора. Динамика, много голови положения. Антуан Барлан откри резултата. Бен Шай изравни в 19-та минута. Отново Барлан в 41-та даде аванс на Ботев. В 64-та Клементе вкара втори гол за Черно море за 2-2. Рой Херман отново даде преднина на канарчетата с трето попадение в 67-та минута, за да дойдат финалните секунди на редовното време, когато резервата Куриор в 88-та изравни, а Тачукво Мнади в 90-та си отбеляза автогол и по този начин Черно море временно излиза на върха в класирането на FBET Лига. Ние се разделяме от стадиона в Коматево само за малко и ще се върнем след броени минути тук, за да чуем най-интересните отзиви след тази невероятна среща.